Добре дошли в този забавен и пухкав сблъсък на кучета и котки. В това видео ще разгледаме 10 причини, поради които кучетата са по-добри от котките. Независимо дали сте фен на кучетата или котките, нека се потопим в спора, който се води от любителите на домашни любимци от векове. Преди да продължим, ще ви помоля да се абонирате. Това ще ни помогне за развиването на канала. Причина 1. Лоялност. Кучетата са известни със своята непоколебима лоялност. Те не са просто домашни любимци. Те са членове на семейството, които ще останат до вас във всичко. Не забравяйте, че кучето е единственото животно на земята, което ви обича повече отколкото себе си. Причина 2. Помощници в душата. От насочване на хора с увредено зрение до помощ при търсене и спасяване, кучетата безспорно надхвърлят възможностите на котките. Способността им да учат и изпълняват задачи ги прави безценни партньори в ежедневието. Причина 3. Приятели за фитнес. Кучетата се нуждаят от редовни разходки и знаете ли какво? И вие се нуждаете също. Те са идеалната мотивация за здравословен начин на живот, насърчаване на дейности на открито и приключения. С куче всеки ден е нова възможност за изследване. Причина 4. Те са социални животни. Кучетата имат вълшебен начин да обединяват хората. Те подобряват социалния ни живот, предизвиквайки разговори и приятелства в парковете, на разходки и дори в кварталите ни. Причина 5. Шампиони в емоционалната подкрепа. Чувствате се потиснати. Кучетата са невероятни в усещането на емоции и предлагането на комфорт. Тяхното присъствие може да намали стреса, безпокойството и депресията, което ги прави не просто домашни любимци, а лечители. Причина 6. Развлечения. Със своя игрив нрав и безкрайна енергия, кучетата осигуряват постоянно забавление на стопаните си. От преследване на опашките си до изпълнение на трикове, животът с куче никога не е скучен. Причина 7. Голямо разнообразие на породи. Има кучета във всякакви форми и размери, всяка порода със своите уникални характеристики и индивидуалност. Независимо дали обичате малко или голямо куче, има порода за всеки. Причина 9. Безусловна любов. Кучетата дават всичко от себе си, без да очакват много в замяна. Тяхната безусловна любов и радост да те видят могат да оправят дори най-лошия ден. Причина 9. Родени защитници. Независимо дали става въпрос за лай срещу пощальона или защитна позиция срещу непознат, кучетата са родени защитници. Те гарантират, че нашите домове и близки са в безопасност, осигурявайки спокойствие на семейството. Причина 10. Винаги ви посрещат с радост. Няма нищо като поздрава на куче. Това махане на опашка, подскачане и чиста радост от завръщането ви прави всяко завръщане от дома специално, без значение колко дълго ви е нямало. Това бяха 10 причини, поради които кучетата просто имат предимство във вечния спор куче или котка. Но нека не забравяме, че, независимо дали имате куче или котка, всеки космат приятел носи нещо специално в живота ни. Благодаря, че се присъединихте към нас и не забравяйте да се абонирате за нашия канал. До нови срещи!